Здравейте, аз съм Илян Томанов, дългогодишен състезател по таеквондо и кикбокс. Днес ще ви покажа как правилно да изпълнявате техниката хай кик, маваши гери или по корейската терминология долу чай. Първото важно нещо при изпълнение на тази техника е, че кракът излиза на 45 градуса напълно свит. Показвам, т.е. това нещо. Хоп, 45 градуса напълно свит. Второто важно нещо за изпълнение на тази техника, след като вече сме изнесли кръка свит на 45 градуса, е, че той трябва да премине дъговидна траектория до самият удар, до самата цел. Тоест, показвам нагледно, изнесли сме, трябва да премине траекторията до самата цел. Трето и едно от най-важните неща при изпълнение на този удар е вкарването на таза. Знаете, че 80% от силата при ударите с крака идва от вкарването на таза. Как да разберем, че сме вкарали таза при изпълнението на тази техника? В крайна точка на изпълнение, в финалът на удара, трябва петата на опорния крак да ни сочи целта. Ако целта сте ми вие, т.е. телефона, с който си говоря, петата в края на изпълнението на удара трябва да ми сочи вас. Тоест, нагледно показвам това. Хоп! Петата ми сочи вас. Хоп! Петата сочи вас. И се получава следното нещо. Ако ви е харесало или съм ви бил от полза, моля харесайте видеото и последвайте канала ми. Благодаря.